Здравейте на всички, аз съм Борката Тиви, а вие сте с новото видео на Clash Royale. Един ден остава докато излезе летния апдейт в играта и реших да направя това видео да ви кажа какво ще ви очаква. Освен двете нови карти, която е Common картата, Snowball-а и Royal Hog-овете, която е Rare карта. И ще ви кажа неща, които надали знаете какви промени още ще ви очакват. Royal Hog-овете са доста готина карта, изглеждаха ми малко опи, но като видях геймплея си викам нормална балансирана карта съм. Кънтър са на доста неща, но и те могат да се кънтърнат. Всяка карта си има кънтър, разбира се. Геймплей на тези карти няма да показвам, защото в YouTube има такива видеа и не ми се занимава да показвам, защото супер сел може да ми направят някакъв проблем. Сега ще ви кажа нещо и за Snowball. Сигурно се чуете защо го добавят в играта. Има си достатъчно спел карти, а и сега още един Snowball. Това го правят с единствена цел да се намали използването на запа. Не да се спре използването на запа, а да се намали. Буквално всеки трети, който играе, има зап в дека си. Snowball е като Fireball, обаче 2 еликсир. Също отблъсква единиците ви, но като ги удари, замразява ги с 35%. Прави демидж колкото запа. Средно горе-долу. И не е толкова лоша карта. Единственото е, че запа е май по-бърз, отколкото Snowball, защото нали Snowball, докато се изстреля запа веднага. Това е единственото нещо. Но друга разлика няма, затова Supercell решава да аднат тази карта. Royal Hog-овете, за тях споменах, малки хогчета. Дали ще почнат много хора да играят с тях, пишете долу в коментарите. Няколко дена преди да се релизнат Royal Hog-овете или Ice Ball в играта, ще има Draft Challenge, при който на 12 победи ще спечелите картата. Сега преминаваме към по-значителната част на апдейта, където има много големи промени и мисля, че ще ви харесат. Ресета на купите ви. Да, много хора говорят за този ресет. И сега ви давам пример за новия ресет. Сигнали сте 5000 купи. Идва край на сезона, трябва ресети на 4000, но какво правят Supercell? Между 4000 и 5000 има разлика 1000 купи. Делят ги на 2 и ресетват на 4500. Мисля, че това е справедлив начин за ресетване на купите. Кажете си вашето мнение долу в коментарите. Лично аз го одобрявам. Друго нещо. Вече, ако имате равностойни игри, където никой не си дава кулата, ще ги играете 6 минути. Съндета от 1 минута става на 3. Което не мога да кажа дали е добре, дали е зле. Всяко нещо си има положителни и отрицателни черти, също давам свобода на вас да си кажете мнението в коментарите за съдъндета, дали е добра идея да го увеличат на 3 минути. Вече ще имате нови емоджита, както и нови емоджи декове. Да, нови емоджи декове. Ще събирате емоджита. Като се пусне апдейта, доколкото видях, ще имате право да съберете 16 емоджита. И предполагам това ще бъде като картите, ще се увеличават да съберете те емоджита. Но едно от нещата, които не ми харесаха за сега, но мисля, че ще се променят, за да си купите емоджите, трябва да дадете $3 за 4 емоджите. А дали ще ви се паднат рандом емоджите или ще бъдат показани какви са, за това не знам. Но това не е толкова зле, правите си емоджи дек от 4 или 8 емоджите беше и както си колектвате емоджите, което не е толкова зле. Едно знам, че са на принцеса и гоблини, които да ядосват, хилят и така нататък. Една голяма промяна в клановите войни. Това е, че голда се увеличава двойно, когато победите в игрите. И сега ще ви дам примера за новия голд в 4-те лиги. При бронз лигата на Collection Day, ако победите един път, вземате 200 голд, а на втория ден вземате за победа 400 голд. При Силвара, Collection Day, една победа 300 голд и на втория ден победата ви е 200 голд. При Gold лигата, Collection Day, една победа 400 голд, а при втория ден победата е 800 голд. При Legendary лигата, само една победа на Collection Day ви дава 500 голд, а на втория ден при победа ви дава 1000 голд. Това е много яко нещо и според мен е Supercell го правят за free-to-play играчите. Има още промени, които са според мен за free-to-play играчите, което е много добре. И сега ще премина към тях. Когато свърши сезона на клан войните, то е 2 седмици, ви дава чест, което сега има значително добър голд, така да го кажа, защото при Силвара 1800 най-много. Е, в апдейта при Силвара на първо място голда ще бъде 3600. Голда във всички честове се увеличава двойно. Да. Чухте ме правилно, двойно, което е направо, не знам какъв жест от Supercell. Радвам се, само това мога да кажа. И една доста голяма промяна в обикновените честове. Не те във войните, а обикновените. Часа за Legendary в абсолютно всеки чест е увеличен. Краун честа вече не съм сигурен, но или 90% ви се падни епик, или може ви се падна постоянно епик, което означава, че шанса за легендарка е много по-голям отколкото сега. И всички други честове, картите им се увеличават,
както и голда, отново им се увеличава двойно. Браво на тея Supercell, най-накрая ще събираме лесно голд, така че дайте, почваме да играем Clash Royale, да фармим честове и да събираме голд. Доколкото видях една статистика, Crown честа сега ви дава 600 голд, пред новия апдейт ще бъде 1000 и нещо, голд честа ще ви дава 500, а сега е 250 някъде там. Говоря за 12 арена, за ниските арени не знам, но и там ще е така. Това ще бъде от апдейта, за който ви казах сних пиковете, които са, мисля, че официално потвърдени и мисля, че няма да има промени за тях. Ако съм изпуснал нещо, което вие знаете и официално потвърдено, може да го споделите долу в коментарите. За балансиращите промени няма да ги обхващам, защото най-добрият начин да разберете как е нърфната или бъфната дадена карта е чрез геймплей, обаче тези геймплейове ще ги направим малко по-късно и не на това е баланс апдейт. Ставите по един лайк, ако ви е харесало това видео, и се абонирайте за канал, ако искате още такива видеа, и цъкнете камбанката, ако искате да получавате известията за такъв тип видеа. До скоро!